казвам се Любен Георгиев и съм изпълнителен директор на Сдружение React. В тази кратка презентация под формата на видео ще ви разкажа малко повече за предстоящата Академия за ментори по мисия Ментор. Започваме, както всяка една добра презентация, с вдъхновяващ цитат. Нека сега бързо да преминем по същество. Мисия Ментор е Академия за младежко менторство. Както може да видите, тук има един линк, който ще бъде копиран така или иначе в описанието на видеото. Ще може да го достъпите и да научите малко повече в детайл. Всъщност какво е мисия Ментор? Това е точно това, което виждате на екрана си. Иновативна менторска система, създадена да подпомогне практическата работа на терен на съвременните будители. Това са младежките работници, социалните работници, учителите, обучителите, активисти, доброволци, общо взето всички онези хора, които помагат на младите да бъдат активни граждани и да се развиват правилно в живота. Сега, какви са целите на Академията за ментори? Академията, първото което е изградена върху иновативни международни практики и най-вече, както вече казахме, цели да подобри качеството на местната работа, на младежката работа на местно ниво. Втората цел е създаване на устойчив модел за младежка активност и менторство в местните общности. Тоест там, откъдето младите хора наистина произхождат, като фокуса е върху социалните инициативи, изграждане на публично-частни партньорства и с две думи да направим младите хора по места по-активни. За да го постигнем това нещо, ние искаме да повишим капацитета и да увеличим компетентностите на младежките работници. Тези хора, които реално работят с младежи ежедневно или поне ежеседмично. За да се случи това нещо, проектът или Академията за ментори ще създаде и проведе 3 специализирани обучения, за да може да обучи младежките работници и хората, работещи с млади хора, както казахме, съвременните будители, в това как да прилагат менторство за неформални младежки групи. Сега, компонентите и резултатите, които очакваме да се случат по време на Академията. Академията има няколко компонента. Първия е методологията и ресурсите. Това, което трябва да знаете е, че тази методология ще представлява един практически наръчник, придружен от 10 обучителни видеа. Едновременно с това, всеки един участник в Академията ще има достъп до европейски ресурси и програми. Тоест, това какво ще рече? Това ще рече, че освен самия наръчник за менторската система, заедно с обучителните видеа, вие ще имате и възможност да се включвате в различни обучения, които се провеждат на европейско ниво. Тоест да разширите още повече вашите компетенции и да срещнете други младежки работници от други държави. Втория компонент е Академията за ментори. Това всъщност представлява 3 присъствени 5-дневни обучения. Те не са онлайн, провеждат се на хотелски начала, затова ще стане дума малко по-късно. И също така, когато ние съчетаваме местните младежки инициативи с индивидуалната подкрепа, който всеки един участник ще получи от експерт в областта на организационната психология и ръководенето на процеси, това ще даде предимство на всеки един участник, т.е. младежки работник, било то учител, било то някой, който се занимава активно с младежи, независимо от това каква е официалната му длъжност, да развие все по-добре уменията си и всъщност да приложи на място тази менторска система, наречена мисия Ментор. Така, Академията за ментори, всъщност, както всяка една академия, има график и съдържание. Много набързо ще преминем през съдържанието и това, което предстои в бъдещите месеци. Това, което в момента все още се случва, сме в процеса на селекция и провеждане на кръгли маси. Това са фокус групи, консултации с експерти по менторство. Общо взето момента, в който все още методологията се доизчиства и също така събираме информация активно от най-различни младежки работници. Същинската част на академията стартира в края на февруари. Всъщност първата академия ще бъде в София между 24 и 28 февруари и ще участват, както вече разбрахме, 30 човека. След като приключи тази академия,
това, което се случва между първата и втората академия, която по случайност пак се пада между 24 и 28, но този път март месец. Всъщност в тези седмици между двете академии всеки един от участниците ще може да апробира на терен менторската система, да си планира по време на академията и след това да започне изпълнение на инициативи с младите хора по места. Третата и финална академия всъщност се случва между 12 и 16 април, като датите все още търпят промяна. Това, което е интересно, е, че за да разпространим ефекта от цялата тази академия за ментори, накрая ще бъде организирана мрежова среща, наречена Силата на менторството. Тя най-вероятно ще се проведе чак през май месец, както виждате за сега датите са от 12 до 14 и на нея не е необходимо да участват всички участници от първите 3 академии. Тоест, там едва 5 човека, които са участвали от тези 30, ще имат възможност да споделят практиките, техните специални кейс стъдита, т.е. конкретни случаи и всичко останало с техни колеги от страната. Така да се каже, да се похвалят или оплачат за това, което са преживели по време на Месия Ментор и да го разпространят за използване от още други младежки работници и хора, работещи с млади хора. Така, ето вече и малко повече детайли. Какво се случва всъщност по време на всяко едно от тези обучения по Академията за ментори? Първия модул или първото обучение е въведение и специфики на младежкото менторство. Тук ще се фокусираме върху основни знания за ролята на ментора и на младежкия работник. Естествено ще имаме акцентиране върху спецификите на районите, в които се оперират участниците и това, което е изключително важно за всеки един младежки работник и човек, работещ активно с млади хора, как да задържаме и привличаме тези активни младежи. Това е изключително важен компонент, който ще ни даде възможност да работиме в дългосрочен план с младежите. По време на второто обучение на място, така наречен модул 2, мастер-клас по младежко менторство, там ще навлеземе още по-дълбоко в груповото менторство. Ще дадем успешни примери за програми от България и чужбина и всъщност ще доразградиме идеите и активностите, които вече сме стартирали с млади хора по места. На финалния модул, който ще се случи през април, е да се опитаме да направим максимална оптимизация на нашите менторски системи. Тоест, как бихме могли да привлечем ресурси, как бихме могли младите хора да ги задържиме, как бихме могли да се кооперираме с различни зависими страни, как бихме могли да анализираме това, което ни се е случило. С две думи, всички онези дейности, които имат за цел да повишат нашия капацитет след приключване на Академията за ментори. Какви са ползите от вашето участие? Те не са малко. Първата е практическите знания за менторската работа и неформалното образование. Естествено, те са базирани, както вече споделих, на иновативни международни практики, на доказани, бих казал, практики, които работят и имат ефект в реалността. Второто нещо е, че ще имате възможност естествено да присъствате на тези академии. Това не е просто онлайн курс, ще имате възможност да обменяте опит с ваши колеги от цялата страна. Останалите 29 участника, които ще бъдат на тези академии, ще имат възможност да споделят в неформалното време с вас най-различни техники, случаи на успешни практики с младежи. Общо взето знание, което е изключително ценно и трудно бихме достигнали до него просто онлайн. Също така, между самите академии, това, което ще имате възможност да се допитвате до експерт в областта на организационното управление. Както вече споделихме, това е завършил организационна психология експерт, специалист, който работи много в областта на управлението на процеси. Той ще може да ви даде, така да се каже, ключа от бараката по отношение на всеки един конкретен проект, който ви се случва и това, което изпитвате като трудности. Ще имате достъп до практични дигитални ресурси и методологии, които да подпомогнат работата ви като младежки работник. Не просто като ментор, а за всички останали сфери, в които младежкият работник може да попадне. И това, което ние целим е всеки един от участниците в академията да бъде част от една неформална национална менторска мрежа.
Какво ще рече това? Това означава, че ще имате достъп до колегите, с които сте изкарали академията, виртуално място, където може да се допитвате и да пробирате различни казуси, да черпите опит от другите и да взаимодействате с тях по време на периода, след като е приключила академията. Това ще даде изключително много стимул на всички участници да обменят практики. В момент, в който в работата си ние изпаднем в затруднено положение, винаги ще имаме към кого да се обърнем. Също така, не на последно място, академията ще повиши вашите професионални и лични компетенции. Тъй като тя ще бъде проведена изцяло под формата на неформално образование, сме абсолютно сигурни, че всеки един от участниците ще бъде много по-добър младежки работник след приключване на академията. На последно място, но не и по значение, това, което ще направи академията, че ще подобри местната общност. Той ще ви научи най-малкото как да боравите по-добре с младежите и как да инициирате, предизвиквате тези младежки инициативи по такъв начин, че те да имат дългосрочен ефект за вашата местна общност. На последно място в нашия списък, това, което винаги прилагаме, сертификат за участие и естествено бихте могли да достъпите и професионална препоръка от страна на Сдружение React. Какъв е всъщност профила на кандидата? Кого търсиме? Кои са тези будители? Профила на кандидата бихме казали, че това са най-вече младежките работници, могат да бъдат и социални работници, учители, обучители, служители на младежки центрове, на ЦСРИ-та, на най-различни организации, дори и НПО. Хора, които наистина са будители и работят с млади хора. Имат достъп до тези млади хора и знаят как да подходят. Възрастовия праг трябва да имате минимум 18 на възрастни години. Разбира се, ако имате някакъв опит в областта на младежката работа, това ще ви бъде само от полза. Най-важното за нас е, че кандидатите, които ще участват на Академията за ментори, трябва да имат ентусиазъм. Това е лепилото или това е по-скоро горивото, което ние имаме най-вече като младежки работници. Мотивацията ни да направим нещо добро за младите хора и ние самите, правейки това добро за младите, да подобриме и нашите собствени умения. Да, това, което току-що казах, и много важно за нас, тези хора, които имат сърце за работа с младежи, които наистина искат това нещо да го правят и да допринесат за развитието на местната си общност. Сега, следват въпроси и отговори, които ние събрахме от участниците в инфосесията, която се проведе на 24 януари 2025 година. Така че тук ще видите някои въпроси и отговори също така, които вече може би сме засегнали. Първия е относно логистиката. Дати и места за провеждане на академията, транспорт, настаняване, както вече споделихме тези неща, може да ги видите малко по-рано в видеото. Относно София, евентуално Павел баня, най-вероятно има възможност и в Стара Загора да имаме третото обучение или отново в Павел баня. На първия въпрос, могат ли различни хора, представляващи една и съща организация, да участват в различните етапи на проекта? Той е доста свързан и с втория въпрос, колко човека от една и съща организация могат да участват. Реално ние нямаме лимит за хората от дадена организация. Това, което е важно да знаете, е, че с приоритет ще бъдат избирани участници, които могат да участват и на трите присъствени обучения. Защо? Защото е изключително важно хората, които участват на обученията, да могат да надградят обученията. Самите три обучения, те не са едни и същи, както вече видяхме. Модулите се различават, съдържанието на модулите се различават, но модулите се надграждат един друг. Респективно, ако един човек от дадена организация участва, да речем, в първо или второ обучение, но не успее за трето, то негов колега, който би участвал на третото обучение, трябва да бъде обучен от първия. Тоест, ако сме участвали на първото обучение, ние трябва да успеем да предадем на колегата си абсолютно всичко, което се е случило, за да може, така да се каже, да сме синхронизирани. Следващия въпрос, онлайн ли ще бъдат срещи, както вече разбрахте, обучението по академията се случва изцяло на място. Ще се налагат ли дни за пътуване? Това се включва в тези 5 дни. Има ли такса за обучението? Не, към момента ние не сме предвидили такса за обучението, т.е. настаняването, храната, обучителните материали, материалите, които всеки един от вас ще получи като мерчендайз.
са абсолютно безплатни за вас. Какви биха били вашите разходи обаче като участник? Вашите разходи към момента това е само транспорта до място на провеждане. От и до място на провеждане. Въпреки това, в момента в Сдружение React се опитваме да наберем допълнително финансиране, за да може да покрием дори това перо. Какви са ангажиментите на участниците всъщност? Първото, за което ни питаха, бяха примерни задачи, с които ще се захванат менторите и сроковете за тях. Академията, както вече разбрахте, има две страни. От една страна присъствените обучения, които се случват 3 пъти по 5 дни. От друга страна, това, което вие правите като младежки работници и като активни будители по места, а именно работата с млади хора. Тоест, вашия ангажимент ще бъде не по-различно от дневните ви задължения, така да се каже. Тоест, ще имате възможност между различните обучения да започнете да пробирате директно менторската система. Да работите с младите хора, да видите кое работи по-добре за тях и за вас, кое не и така нататък. Ангажиментите на участниците са естествено да присъстват изцяло по време на академиите, да работят в екип с останалите участници и също така да организират местни младежки групи. Това, което забравих да спомена, но смятам, че е важно, че имаме и микрогрантове за част от младежките работници, т.е. ще имаме възможност да гарантираме с финансови средства някои до 8 от местните инициативи. Това е, което ни е одобрено към момента като бюджет. Какви са последващите дейности и какво е заложено след края на програмата? Идеята е мисия Ментор да стане устойчива програма. В момента проектът така или иначе предстои да продължи до края на май месец 2025 година, но ние вече търсиме и варианти как да го удължиме. Т.е. как бихме могли да създадем нещо много по-устойчиво. Пълни условия за участие, както вече разбрахте, мисля, че ги обсъдихме доста подробно. И също така следващия въпрос относно младежката мрежа от ментори. Кой по какъв начин ще участва в тях? Заложили ли като цел да продължава обмяна на опит и съвместна работа между хората от мрежата за напред? Да, заложено е. Както вече разбрахте, това ще бъде виртуално пространство, в което ще ви насърчаваме да се колаборирате един с друг. Наистина се допитвате. И когато знаете, че някой работи в даден регион, ще ви е много по-лесно и много по-приятно, когато сте срещнали този човек на живо, да поискате помощ или да помолите този човек за включване. Тоест, синергията ще бъде на ниво. Какво е съдържанието на програмата? Както вече уточнихме, програмата на Академията зависи от различните модули. Обучителите, които ще участват по време на Академията, са с изключително богат опит в неформалното образование, обучението на учители, в сфери, които общо взето са крайно свързани, неразделно по-скоро свързани с младежката работа. Кои са най-честите грешки, които се допускат в менторството и как да бъдат избегнати? И последния въпрос от съдържанието, виждате тук, е как се постига баланс между комуникация, ангажираност и реализиране на различни проекти между ментор и ученик. Това всъщност и всички тези въпроси, които след малко ще ви покажа, са изключително свързани с реализирането на модулите по Академията за ментори. Защо? Защото всички тези въпроси ще бъдат дискутирани по време на различни сесии в самата Академия. Няма как само в рамките на едно такова видео да зачерпим толкова широки теми, които по принцип са изключително важни за всички младежки работници. Това, което забравих да спомена и е интересно за вас да видите, за да не губим още време сега по време на видеото, е, че самите обучители в Академията ще може да прочетете повече за тях на линка за кандидатстване. Така че само влизайки там, вие директно ще имате достъп до това. Следващата серия от въпроси, която дойде от младежките работници, е много свързана с съдържанието отново. Т.е. бих казал, че тя е подчаст от съдържанието. Тя касае работата на терен с младежи, работата за младежки работници, какво представлява, привличане и задържане на младежи. Как да работим с уязвими групи, как да привличаме и задържим вниманието им, както вече разбрахме, това ще е нещо, което още на първия модул ще се дискутира изключително много. Как да привлечем онези, които са над 20 години. Кои са важните неща, които един младежки работник е необходимо да знае и да умее. Как да набираме младежи извън училищата. Как да ги задържиме към нашето физическо място, било то дали ще е младежки център, НПО, някаква инициатива, фестивал, както искате.
Как да поддържаме мотивацията? Всъщност всички тези въпроси, те са част вече от съдържанието на програмата. И най-вече първи и втори модул. Защото те касаят, те ще бъдат засегнати най-вече в първи и втори модул. Последната серия от въпроси, тя касае младежките организации, програми за финансиране и начини за финансиране, колаборации между различни зависими страни. Всъщност, тук защо го оставихме за накрая, тези въпроси, които получихме, те ще бъдат засегнати в модул 3. Това е модула, който е посветен най-вече на това как да разшириме ние работата си на местно ниво, какви възможности съществуват за създаване на младежки организации, програмите, които са младежки, къде може да ги намерите тези програми, какви са тези успешни практики между, да речем, НПО и младежки центрове, какви са бъдещите перспективи, какви са възможности за финансиране. Всички тези неща ще бъдат много подробно разгледани в модул 3, който ще се случи април месец. Защо смятаме, че те са важни? Защото винаги в България ресурсите ни са ограничени. И когато успеем да създадем една работеща колаборация с други зависими страни, с други активни хора, ние с геометрична прогресия увеличаваме шансовете си за реализиране на качествени младежки инициативи. Крайният срок за кандидатстване по мисия Ментор е 31 януари 2025 година. Това, което трябва да направите, да влезете на някои от линковете, включително и под това настоящо видео, и да попълните формата за кандидатстване. Другото, което искам да ви споделя, е, че това са моите контакти. Моят телефонен номер, имейл и големи благодарности за това, че успяхте да изгледате цялото това видео и да разберете малко повече за мисия Ментор и Академията за ментори. При възникнали въпроси, ние винаги сме на среща, може да ни пишете и на Facebook страницата, и на имейла, и директно да ни се обадите, което изберете и което считате, че е най-лесното за вас. Още веднъж благодаря за вниманието и ви очакваме на мисия Ментор.